очи и чака с топла длан да го погаря. От всеки тон на устните гучи, клавишите под пръстите ми паря. И аз се свирвам в тъжния ми он, потъва в него и искам да се сгуша. Не ми се влиза с никого в спор, написаното утре кой ли ще го слуша. Клавишите от пръстите ми бая.